Така, първото име на лекцията може да ви прозвучи малко странно. Всеки може да е Einstein, но повечето хора се примиряват с това да са компютри. Но истината е, че в днешно време това се е превърнало в един синоним на интелигентност. Компютъра, или ако искате първото запомнение, алгоритмичното мислене, това е грешно. Това е много грешно и това, което искам да изложа при вас сега, е набързо няколко идеи, които съм видял през годините, като образовател и като учещ сам по себе си, за това как се бърка образование и научаване с запомняне и за това как това води до големи проблеми, всъщност с разбирането на нещата и връзка между реалността и алгоритъм, ако искате. Така, първият аспект на проблема, ще давам примери основно от космоса, защото с тая тема се занимавам аз. Първият аспект на проблема е това, което аз наричам твърде трудната задача. Хората понякога смятат, че определени браншове, ако искате, определени проблеми са твърде сложни и те нямат как да ги отговорят и няма как да мислят върху тях. Много често човек не се опитва въобще да потърси отговор, не се опитва да помисли логически кога може да е причината нещо да е както е, а директно търси готово решение. Този проблем се среща много често, особено в науката, понеже хората имат една насока, че науката е нещо трудно, на което никой не може да се справи с него. Някакви гении от рода на Айнщайн могат да се занимават. Обаче това е съвсем грешно. Науката е едно от най-логичните неща, едно от най-лесните неща, затова сме толкова напред с нея, в сравнение с много други аспекти, да кажем, социалните науки. И само за да дам един лесен пример за това как се случва псевдонаучаването и псевдоразбирането на неща, искам да ви питам, всеки може да се отговори сам, и всеки, който гледа видеото след това, се надявам, ще ползира и Софи да сам да отговори, защо сателитите не падат на Земята? Защо в космоса, зад мен виждате Международната космическа станция, защо такъв сателит като една огромна космическа станция не пада на повърхността на Земята, ами си остава в космоса в орбита? Най-честият отговор, който чуваме, 90% и повече даже, е, че няма гравитация в космоса. И вероятно много хора се помислиха това нещо, обаче е абсолютно грешно. Ако сметнете каква е силата на гравитацията на височината на станцията, ще получите, че около 90% от тази, която имаме тук на Земята. Тоест, ако вие бяхте там, щяхте да си паднете толкова сигурно, колкото си падате и от 10-ти етаж на сграда. Причината е скоростта, колкото и странно да ви звучи. Причината е, че станцията се движи, има скорост. Ако просто я оставите там, ще си падне, но фактът, че се върти и че се движи, вкарва в уравненията нещо, което се нарича центробежна сила, нещо, което всички сте изпитвали, като сте карали кола. Ако завиете рязко надясно, нещо ви бута наляво, ако завиете рязко наляво, нещо ви бута надясно. Съответно и на снимката зад мен се вижда същия ефект на една люлка, която се върти, както въртележка, която се върти, общо взето центробежната сила успява да контрира гравитацията. Също нещо става и в орбита. И това е един прост пример. Не ви го казвам, за да ви покажа, че нещо, кой знае колко сложно. Напротив, давам ви го, защото и центробежна сила, и гравитация, така на основно ниво, се учат в училище и то в гимназия. Обаче, ако питате средносъсически учител как се получава скоростта, при която един сателит не пада, обикновено нямат отговор. Даже аз съм чувал много учители по физика да казват, че няма гравитация в космоса. И двете неща се учат в училище, сметка на ниво 8-9 клас, може да ви покажа, че гравитацията в космоса на височината на станцията е общо почти същата като тук. И причината каква е да няма връзка? Причината е, че формулите и въобще науката много често се учи в стил заклинание. Тоест имаме някакви формули, имаме някакви неща, които трябва да се запомнят. След като те се запомнят, просто се замества в тях, прилагат се на някакви конкретни места и толкова. Няма връзка между реалността и това, което пише на дъската. Ако имаше такава връзка, лесно можеше да се съобрази, че наистина в едно такова тяло, което обикаля около Земята, или едно такова тяло, ако изравним единствен начин да не пада, е да изравним ускорението на гравитацията с ускорението на центробежното ускорение. И лесно може да получите една скорост, която в учебниците е включена, нарича се първа космическа, скоростта, при която сателита не пада, и е по кръговорбита, но макар че се случи всичко нужно, за да се стигне до нея, почти никога не се споменава откъде идва, защо идва и какъв е смисъл. А то е много просто. Всеки, който е бил в кое е правил завой, може да си представи центробежна сила, всеки може да си представи какво е гравитацията,
И много лесно може да изравните двете. Причината това да се случва е именно този тип заклинателно мислене. Колко от вас изпълнят формули от гимназията, запитайте се, от вида на тези, които са на дъската зад мен, отговор е много малко. Защото на времето са учени като, именно като заклинание. Нещо, което се научава буква по буква. Когато ви дадат стойности за алфа и бета или каквото и да било, слага се там, замества се и се смята. Толкова. Не е разбрано какво означава това нещо. И аз да кажа, никога не съм ги помнил тия формули, защото за около 20 секунди мога да си ги изведа на ум. Няма нужда да се помнят. Ако разбирате какво е синус, какво е косинус, формулите не са нужни да се помнят, защото вие знаете какво означават тези неща и как може да стигнете от едното до другото. Това е смисъла на научаването, това е смисъла на разбирането, а не запомнянето. За жалост обаче, много често се случва второто. Мисленето не е запомнене. Окей. Много често се бъркат двете, особено днес, особено в науката, много се бъркат. И може да срещнете хора, които размишляват много по-добре от... буквално може да срещнете деца, които размишляват много по-добре от преподаватели, утвърдени, просто защото използват логика, а не разчитат на неща, които са прочели и които са неизостили. И в такъв контекст, ако гледаме дефиницията за това какво е наука и какво е всъщност фундаментално тя, тя всъщност не е просто колекция от знания, тя е принцип, тя е начин за научаване, начин за надграждане и за достигане от нещо до нещо ново, чрез доказателство, не просто чрез запомняне. И в този смисъл на думата, често имаме деца, които всъщност са по-добри учени от утвърдени професори. Виждал съм такъв случай. И така, друг аспект на проблема е перспективата. Много често, дори когато нещо, което се дава да се запомни, въобще няма връзка с реалността в съзнанието на човек, който го запомни. Колко от вас са си представили колко е дължината на вълната? Във всеки учебник по физика може да видите... Супер, имаме понесен човек. Във всеки учебник по физика може да видите изречение от вида дължината на вълната на електромагнитните вълни, които са видима светлина, от ръка на 400 до 700 нанометра. Но в средносъщия мозък на човек това е нищо. Това е просто някакво малко число. Можеше да пише микрометри, можеше да пише пикометри. Хората знаят, това е нещо малко и толкова. Това е разликата между нано, микро и пико. Повечето хора не осмислят. Просто защото не са имали възможността да си го представят. Обаче има много лесен начин всяки такива неща да се представят и да се вкарат в правилната перспектива. И истината е, че единственият начин да научите нещо наистина е да го вкарате в вашата перспектива, т.е. да го вкарате в концепциите, които вече имате и за които вече знаете нещо. Пример за много прост експеримент, с който може да покажете на човек нещо измеримо, нещо видимо от светлина, е дифракция. В училище учим дифракция, всички са учили дифракция в училище, поне от 100 кусор години насам. Обаче това, нивото, на което се учи в училище, е една формула. Тоест имате някаква формула, казва ви се, имате някакви максимуми, минимуми, нещо свети. Не е ясно след 10 години или дори след 1 месец какво ще знаете за дифракция. Не е ясно дали в някакъв момент въобще сте осмислили какво означава дифракция. А има много лесен начин да видите дифракция и то от собствения си косъм. Ако знаехте какво са нанометри и какво са микрометри, можете да установите, че дължината на вълната на червената светлина е много близка, няколко пъти по-малка от дебелината на човешки косъм. И всъщност поради този факт може да видите точно този ефект. Дифракция, взаимодействие на светлина с обект, който е сравним с нейната дължина на вълната, от човешки косъм. Тоест, буквално в днешно време лазерчетата се продават няма и 5 лева. Можете буквално за 5 лева да се направите експеримент, с който да покажете на ученик как да измери дебелината на човешкия косъм, как да измери дебелината на собствения си косъм, да разбере дифракцията, защото той ще види наживо, ще види как този лазер преминава през това косъмче, ще можете да му покажете, то съвсем лесно, да му дадете къде ще се получат максимум и минимуми, на екранчето зад косъма ще се видят светли и тъмни петна, и можете да сметнете нещо такова, което изисква математика абсолютно от всякъде за 9-10 клас, и цял живот един ученик би помнил, че да, видимата светлина има нещо сходно като дължина на вълната с това, което е моя косъм. Малко по-малко, няколко десетки пъти може би по-малко, но там някъде. Тоест имаме вече някаква концепция. Същото се случва и за много големите неща.
Ако отидем на голям мащаб, големите числа също са необозрими. Хората мислят само в техния мащаб. Мислят на мащаб няколко метра, няколко километра, евентуално няколко стотин километра. Но в момента, в който отидем на милиони, милиони километри, всичко е еднакво. Тоест, ако ви кажат, че Слънцето е на 149 милиона километра от Земята, и че най-близката звезда е на 4,5 светлини години и гугълнете какво е светлина година, абсолютно се загубени в мащаба. За вас е такива числа с 9 милиона милиона километра са абсолютно безмислени. За всички нас са безмислени, понеже няма човек, който да мисли с такива числа всеки дневно, освен астроном. И дори за астроном няма как да си представя такова число, ако не го вкараме в нашата правна система. Като малък пример, колко от вас са си играли да прескалират това, което сте виждали в един учебник, да кажем, за разстояние в космоса и да си представите как би изглеждала Слънчевата система на, да кажем, мащаб на една стая. Ако вземем Слънцето и го смалим, за да стане 1 см. Отговорът е, че изглежда много драматично, защото Слънцето като 1 см от топка, диаметър, кажем, че тук някъде се намира то, Земята щеше да е на около метър от него, така че тук някъде, и щеше да е една десета някъде от милиметъра, по-малко от милиметър нямаше да я виждаме тук. Плутон, който така, да го кажем, че е най-далечната, не точно планета, но тяло, ще е на около 40 метра, така навън може да излизаме, а най-близката звезда на този мащаб, това е Слънцето и тук е Земята, най-близката звезда ще е някъде около Бургас, т.е. на около 300 км. Това е космическия мащаб. Тук е Слънцето, тук е Земята, Юпитер е на около 5 метра, Марс е на 1,60 метра тук някъде. Малко по-натам, 40 метра е Плутон и най-близката звезда в Бургас. Една светлина година ще е около 80 км. Тоест, представете си колко шашкащо голям е космоса, но това не се прави. Никой учител, който аз съм виждал, или поне невероятно малко, правят такъв стил премащабиране. Оставят се нещата на ниво големи числа, за които нямаме никаква представа, за които не сме просто си големи числа. Нямаме си за тях. И така, последният аспект, който искам да дискутирам, е нещо, което от малки ни се вкарпавите. И това е концепцията за глупавите въпроси. Това е, може би, най-големия враг на знанието и на разбирането. Концепцията, че съществува клас от въпроси, които са глупави. Много често може да видите едно детенце, което пита, например, майка си, защо небето е синьо или защо луната е кръгла, някакъв подобен въпрос. И отговорът много често ще е или заучена фраза, която не разбира дори самия родител. Например, може да каже, небето е синьо, защото има някакъв вид разсейване, което да, прави нещо. Някакви заклинания отново. Не се разбира за какво става въпрос. Знае се, че има нещо, четено е нещо, но до там. Другия вариант е да се каже, че това просто е глупа въпрос, понеже самия родител или самия, така да се каже, авторитетната фигура, която бива питана, не знае за какво става въпрос. И цял живот си остава човека или с концепцията, че това е нещо глупаво, не трябва да се пита, не трябва да се ходи там. Или остава с концепцията, че било му отговорено нещо, но никой не знае какво е това. Много често има такива случаи. Аз съм бил в стая с, може би, 5-6 човека, коментирайки орбитална механика и след половин час се оказа, че никой от тях не знае нищо за орбитална механика. И всички ги беше страх да питат, защото беше да е глупа въпрос. Ние тук всички говорим за това, значи не може да не го знаем. Глупа въпроса да питаме. И абсолютно загубиха половин час, не питайки нищо и просто седейки така. Това е най-голямата грешка, може би, че има въпроси, които са табу, въпроси, които са грешни. Защото винаги е много по-добре да си признаем, че не знаем нещо и да си признаем, че нямаме някакъв отговор, отколкото да се правим, че го имаме. Защото когато си признаем, че няма отговор, веднъж ще го прочетем, ще го видим, веднъж го разбираме и толкова. Обаче ако цял живот се правим, че имаме някакво фалшиво разбиране, оставаме си там. Тоест, глупавите въпроси ни правят по-умни, не даването на глупави въпроси ни остава на същото ниво. А щом са глупави тези въпроси, какво остава за нивото, ако не ги знам. И така. Това е от мен. Искам да ви благодаря за присъствието и да ви помоля да мислите и да разбирате. Може би се струва понякога трудно да разбираме всичко. Наистина е трудно, има много неща за разбиране, но на дългосрочен план е по-лесно. Всяко ново нещо, което бива разбрано, помага за да се разбере всяко следващо нещо. Всяка аналогия, която правим, ни помага да все по-добре да правим всяка следваща. И общо взето на дългосрочен план това е много по-лесен и много по-бързи начин, защото запомнянето е кратко. Не сме компютри, не трябва да сме компютри, вече имаме компютри, които помнят много по-бързо от нас, това не ни трябва.
трябва ли да мислим. Така че разбирайте, не се примирявайте с нищо по-малко от разбиране. И към всеки учител, който може да ни гледа, моля ви да обучавате, а не да програмирате. Благодаря ви.